Добър вечер, вие сте с Държавата днес, аз съм Анелия Дулева. Здравейте от мен, Станислав Цанов. Вицепремиерът Валери Симеонов и министърът на икономиката Емил Караниколов проведоха пленарно заседание на Междуправителствената комисия за икономическо сътрудничество между България и Унгария. В началото на заседанието министърът на външните работи и търговията на Унгария Петер Сиарто представи приоритетите и визията на Унгария за развитие на двустранните отношения. От своя страна вицепремиерът Валери Симеонов заяви, че този форум е важен и за него е чест да бъде негов патрон. Аз мисля, че сме едни братя, бих казал, по оръжие, ако мога така да се изразя, по отношение на защитата на не само на своите територии, на целия Европейския съюз от риска за нерегламентирана, неконтролирана вълна от емигранти, не толкова от бежанци. Също така искам да пожелая успех на работните групи, на отделните отрасли и министерства, тъй като днес, както знаете, видяхте, бяха подписани изключително важни документи, които ще дадат нов тласък на икономическото сътрудничество на България и Унгария. Благодаря ви и по пътен вятър! Министър Емил Караниколов благодари на унгарските си колеги за доброто сътрудничество и каза, че и до сега двете страни имат добри връзки, а подписаните споразумения само ще задълбочат икономическите си отношения. Първо искам да изразя благодарността си към колегата, към всички, които работиха за провеждането на първата сесия на Междуправителствения съвет за икономическо сътрудничество. Въпреки, че между Унгария и България доста добре се развива стокообмена, мога да посоча, че за миналата година той е бил над 1 милиард и 300 милиона. За първите 6 месеца и 8 месеца на тази година той се развива още по-добре процентно. Като цяло темите, които бяха обсъждани и бяха подписани споразумения, са търговия, малки и средни предприятия, инвестиции, индустриална политика, сътрудничество на председателството, Вишеградска четворка, Европейски съюз, енергетика, транспорт, комуникации и информационни технологии, селско стопанство, култура, образование, наука, спорт, туризъм, вътрешен ред, социални и трудови политики. Освен това, имахме възможност с министър Сиарто да обсъдиме и някои други теми, насочени към стартиращите предприятия, малките и средни предприятия, а именно започване на разговор между две институции финансови за сключване на споразумение и създаване на фонд, който да гарантира предоставането на ниски лихви и кредити за стартиращи предприятия, малки и средни, при съвсем освободени режими. Обявяването от парламентите на двете страни на 19 октомври, празника на българския светец Иван Рилски, за ден на българо-унгарското приятелство, е емблематичен израз на топлите чувства между двата народа. По време на редовния петъчен парламентарен контрол, народният представител от Обединени патриоти Николай Александров зададе въпрос на министъра на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков. Причината за въпроса бе наближаващия зимен сезон и по-специално каква е степента на готовност, която има Агенция Пътна инфраструктура за обезпечение на пътищата от републиканската пътна мрежа. Благодаря ви, госпожо председател. Уважаеми господин министър, уважаема госпожо Цачева, здравейте. Както и каза господин Байчев, вие сте достатъчно отзивчив и не само това, господин Нанков, приемате много при сърце нещата си. Поради тази причина, понеже знаем, че наближава зимния сезон, а зимния сезон, особено декември месец покрай празниците, голяма част от населението тръгва на път. В такива условия обаче доста често изпадаме в ситуации, които почват телевизиите ни забълват, как пътищата, видите ли, са непочистени, неподготвени, как едва ли не снега ни изненадал и снегонавяванията се представят като някакъв феномен, който никъде другаде по света не се случва. Поради тази причина и с оглед на това, че знам, че вие вече сте в такава подготовка, може би сте завършили. Моя въпрос към вас е, ще бъдете ли така добър да ни запознаете с каква е степента на готовност, която има към момента АПИ за обезпечение през зимния сезон на пътищата от Националната републиканска инфраструктура. Благодаря. От своя страна, министър Николай Нанков посочи, че Агенция Пътна инфраструктура е създала необходимата организация за посрещане на зимния сезон. Извършени са проверки по пунктове. Наличността на инертните материали е средно над 60%. 3000 машини ще почистват републиканската пътна мрежа, допълни още той.
В своя отговор министърът на регионалното развитие и благоустройството поясни, че предвиденият ресурс за зимно поддържане е в рамките на 80 милиона лева. В период 18-27 октомври тази година, до края на миналата седмица, т.е. бяха проведени 6 регионални съвещания с участието на представители на Централната администрация на Агенция пътна инфраструктура, областните пътни управления, териториалните структури на МВР, Изпълнителна агенция автомобилна администрация и пътноподдържащите фирми. Виждате какъв и административен капацитет е наличен за качественото извършване и на тази дейност. И добрата координация между всички институции е факт и тя е от основно значение роля за качественото зимно поддържане. На съвещанията бе отчетена готовността на всяка една от тези институции, ангажирана в процеса на осигуряване на нормалната проходимост на републиканската пътна мрежа през зимни условия и безопасността на пътуващите, както и бяха обсъдени въпроси, свързани с координация на действията между страните. С заповед на председателя на управителния съвет на Агенция пътна инфраструктура от 1 ноември тази година се въведе зимното поддържане на републиканската пътна мрежа. Предприемат се необходимите действия за осигуряване на безопасното пътуване на шофьорите по високопланинските пътища и старопланинските проходи, най-вече като Петрохан, Троян, Кърнаре, Шипка, Предела, знаете, в Южна България, участъци в област Смолян. Едно изречение и превършвам. Агенцията получава ежедневно информация от Българска академия на науките за метеорологичните условия и прогнозата за предстоящите валежи, съобразно която предприема нужните превантивни действия. При прогноза за очаквано влошаване на времето в определени области, агенцията публикува информацията на интернет сайта си, предупреждава шофьорите за повишено внимание. За това отново призоваваме българските шофьори да поставят вече зимните си гуми, тези, които не са го направили, тъй като процесът е двустранен. Благодаря ви. От началото на годината повече от 41 000 чужденци са извършили нарушения на пътя. Общият брой на наложените наказания свише над 5 милиона лева. От тях обаче са отразени, като платени само 212 000 лева, което се равнява на 4,5% от наложените глоби. Това показва справка на вътрешния министър Валентин Радев, предоставена в писмен отговор на въпрос, зададен от народния представител от Коалиция Обединени патриоти Николай Александров. В своя въпрос Александров отбелязва, че част от луксозните автомобили са с чужди табели и попита каква е събираемостта на глобите от такива нарушители на пътя. Той допълни и че самите пътни полицаи срещат трудности с проверката на коли с чужда регистрация. Вътрешният министър уточнява, че от началото на годината до 30 октомври са спрени за проверка 5019 лица без постоянен адрес в България. 1169 от тях са наказани с наказателни постановления, а 3850 други са с фишове. Без да са спирани са наказвани 36 217 чужденци с електронен фиш за нарушение на скоростта, установени с автоматизирани технически средства. Така, общата стойност на наложените глоби е над 5 милиона лева, но са платени едва 1801 фишове на стойност 212 185 лева. Една от трудностите за събирането на глобите е, че част от тези нарушители са само транзитно преминаващи, един или два пъти годишно. Ще се търси решение на проблема в проектите на нови закони, които да заменят сегашния закон за движение по пътищата, обещава още Радев. В сградата на Народното събрание бе открита благотворителна изложба «Базар. Деца рисуват за деца». Експозицията, която се организира от Законодателната институция и Светия Синод на Българската православна църква, е в подкрепа на онкоболните деца у нас. Със събраните средства ще бъде закупена медицинска апаратура за нуждите на клиниката по детска клинична хематология и онкология при Университетската болница Царица Йоанна в София. Негово високо просвещенство, ловчанският митрополит Гавриил и ръководител на културно-просветния отдел на Светия Синод подчерта, че представените произведения са надежда за болните деца и в тях има много искреност, непосредственост и радост. Творбите са на тема Възкресение Христово, който е най-светлият християнски празник с най-чисти чувства на любов и вяра, допълни той. Митрополит Гавриил отбеляза, че тези възвишени емоции са облагородили малките художници. Ние решихме да помогнем на болни деца чрез труда на други деца, тъй като има от 4 години един конкурс, Светия Синод организира, темата е Възкресение Христово. Получаваме много творения, има наградени от тях и решихме от тези лауреатски творби. Вече имахме един първ етап, когато имаше изложба в хотел Маринела, 4 месеца, продадоха се творби.
и с събраните 10 000 лева купихме 4 апарата, които ни каза професор Константинов, че са много необходими за лекуване на онкоболни деца. Сега имаше желание и ние от наша страна се обърнахме към някои народни представители, ако може и тук да се организира. Ето днес открихме тази изложба базар и също събраните средства ще се използват за лекуване на една от най-тежките болести, които страдат онкоболните деца. Мислим, че е прекрасно едни деца да помагат на техни връстници да оздравеят и да се върнат към нормалния живот. Това е идеята. Пред камерата на телевизия Алфа митрополит Гаврил поздрави лидерът на политическа партия Атака Волен Сидеров и парламентарната група на патриотите за позицията им относно въвеждането на вероучението в българските училища. Не знам дали следите политическия живот у нас, но Волен Сидеров много често призовава да се въведе вероучението в училищата, както и патриотите. Вие какво мислите за такава идея? Ами ние от началото на промените Светия Синод се бори за това нещо да се осъществи. Да се въведе изучаване, но не на сила, на тези родители, които желаят. Но в момента има много родители, които желаят, но няма създадени условия за това. Така че това е действително, аз му благодаря на Волен Сидоров и на патриотите. Аз мисля, че и другите партии има депутати, които са на такова мнение. И това би било едно прекрасно нещо, тъй като в повечето страни на Европа това нещо е направено. У нас, вижте, някъде по-малко от 1% деца в България изучават християнство, което е абсолютно, абсолютно недопустимо малко. А много повече са родителите, които биха желали децата им да изучават православие. Трябва да направим така, че всички родители, които желаят да имат тая възможност, ние това искаме. Но те ще бъдат не по-малко от 30%. Ние сме сигурни, че процента ще расте, защото едни родители в момента, това го виждаме на практика, над които децата изучават религия, като виждат другите родители въздействието на християнството, те следващата година записват и техните деца. Това е много важно. В време, когато обществото търси средства да помогне на децата много пъти в техното безпътие, мисля, че това е едно от най-силните средства, с които можем да им помогнем. Извършителят на атентата в Нью-Йорк, който отне във вторник живота на 8 души, е воин на ислямска държава. Това заяви джихадистката групировка, цитирана от сайта на Американския център, специализиран в следенето на джихадистки движения в интернет, предаде Франс Прес. Един от войните на Исламска държава атакува кръстоносци на улица в Нью-Йорк, се казва в статия на онлайн седмичника на групировката Аннаба. По волята на Аллах операцията всия страх в Америка на кръстоносците и ги накара да засилят мерките за сигурност и механизмите за ограничаване на имигрантите в Америка, допълва изданието. Извършител на атентата с пикап е 29-годишният узбек Сайфула Саипов, който също заяви принадлежност към Исламска държава и каза, че е горд с постъпката си. Според властите в Нью-Йорк, Саипов е следвал инструкции от Исламска държава. През последните години Исламска държава приканва в интернет поддръжниците си да използват превозни средства, ножове и други лесно набавящи се средства за убиване. От средата на 2016 година смъртоносни нападения с превозни средства имаше в Англия, Франция и Германия, отбелязва Associated Press. Президентът Доналд Тръмп заяви, че би му се искало да изпрати Сипов в затвора в Гуантанамо, но отбеляза, че там съдебната процедура е по-бавна от тази на американската федерална съдебна система. Тази възможност отпадна, след като прокуратурата повдигна обвинение в тероризъм на узбекски емигрант в Федерален съд в Нью-Йорк. Трябва да се действа бързо. Смъртна присъда, написа Тръмп в Твитър, няколко часа след като твитна за пръв път, че Сайфул Саипов трябва да бъде осъден на смърт. Родителите на атентатора от Нью-Йорк са светски и обикновени узбеки, които живеят комфортно в предградие в Ташкент. Либералният модел се провали и в Европа, и в Съединените щати. В Нью-Йорк, освен че има жертви, означава провал и за политиката. Това заяви бившият главен секретар на МВР и национален координатор на Атака Светлозар Лазаров в ефира на BTV. За да има тероризъм, трябва да има политическа обстановка. Нью-Йорк не е случайен град и специално Манхатън. Това е градът, където са медиите, банките, всички мощни еврейски корпорации. Оттам тръгват всички президенти. Това не е случайен акт, а много добре обмислена атака, смята Лазаров. По думите му, това ни чака като перспективи. Какво повече трябва да стане, за да разбереме, че либералният модел се провали и че това ни чака като перспективи?
от този случай правим обобщението за провал на целия либерален модел. Разбира се. Службите в случая на... Не, не. Значи много е удобно... Да засекат вижте, този... в момента има два модела, които водят тежка битка, която ще предопредели развитието на щатите, развитието на Европа. Либералният модел беше в следния вариант. Елате всички тук. 1 милион в Германия, не знам си колко милиона в щатите и всички ще живеем мирно. Кажете ни на финала, в България има ли такива спящи клетки? Казвате, че да нарочно е заглушен този случай с арестуваният в София командир на Ислямска държава. Финално. Разбира се, вижте за какво става дума. В момента Тръмп започва да си затваря държавата. Тръмп е консерватор. Какво имам предвид? Изгражда възпрепятстващи съоръжения. Иска да спре лотарите за зелени карти, да влиза соло и пулю в страната му. Иска да прибере финансите в своята държава. И воюва с либералния модел. Същото е в Европа. Не случайно, преди 2 седмици във вашата телевизия, господин Сидеров заяви, пътят е консерватизма. Ние имаме представител в Европейската консервативна партия, говоря коалицията, така че тези механизми трябва да бъдат наложени на политическо ниво. Служителите на турския граничен пункт Хамза Бейли са нанесли удари на български гражданин. Това се е случило след като той вече е бил преминал на българска територия в района на контролно-препускателния пункт Лесово, съобщиха от пресцентъра на прокуратурата. Сигналът за инцидента е бил подаден на 29 октомври около 7 часа и 45 минути в дежурната част на пункта Лесово. Обадила се е служителка на банково гише, находящо се на втора бариера на граничния пункт, която е съобщила за случай на саморазправа с лице български гражданин. Инцидентът, според съобщението, е възникнал на българска територия в района на дезинфекция на влизащи в страната леки автомобили. На място веднага са били изпратени двама служители на граничен контролно-пропускателен пункт Лесово, които установили, че служителите на съпределния турски граничен пункт са навлезли на територията на България и са използвали физическа сила спрямо български гражданин, който е преминал вече границата с лек автомобил. Според информация от прокуратурата, турските гранични служители са нанесли удари по българския гражданин и са му причинили отток и синини в областта на лявото око. Прокуратурата в Елхово е била сигнализирана за случая едва на 1 ноември. Образувано е разследване, за което е уведомен и главният прокурор Сотир Цацаров. От Обединени патриоти остро осъдиха действията на турски длъжностни лица, навлезли на наша територия, за да се разправят физически с човек, който вече е пресякал границата с колата си. Да не забравяме, че българо-турската граница е външна граница на Европейския съюз и този акт на насилие поставя под съмнение лоялността на Турция като държава, която е подписала редица споразумения за охрана на границата на Евросъюза и недопускане на инциденти, коментира Красимир Богданов от парламентарната група на националистите. Остро протестираме. На мен не ми се ще да вярвам, че това е един опит на принципа проба-грешка да се провери как ще реагира българското общество и българската държава в този случай. И наистина настояваме за спешни действия по наказване на виновниците, които са нанесли побоя над нашия сънародник. Темата за сигурността вече има ново измерение, което е свързано с киберсигурността. Нито една държава не може да се справи сама с проблема. Това заяви българският еврокомисар Мария Габриел, която предлага пакет от мерки, насочени към киберсигурността в европейското пространство. Предложихме конкретни мерки, като една от тях е обща рамка за сертифициране на сигурността на продуктите. Нещо, което до този момент съществува в отделни държави членки. За нас това са стъпки напред. Това означава от една страна потребителите да имат възможност да знаят на какво ниво на сигурност отговаря даден продукт и да донесем полза за европейските фирми, един сертификат да е признат в целия Европейски съюз и да се намали административната и финансова тежест, отбеляза Мария Габриел. Еврокомисарят отличи няколко различни аспекти на кибератаките и заяви, че точно за това подходът на Европейската комисия е цялостен, т.е. означава всеки да има своята отговорност. Днес в интернет все още циркулира прекалено много съдържание, което подстрекава към тероризъм или радикализация.
41% от вече сигнализирано незаконно съдържание не е свалено, а от тях 28% остават повече от 24 часа. А ние знаем, че най-силното въздействие от такива материали е в първите час-два, посочва още тя. Еврокомисарят допълни, че са призовали големите платформи да имат своята отговорност и да се стигне до по-бързо премахване вследствие на доброволни мерки, а ако това не се случи, в Европейската комисия ще излязат с законодателни предложения. По отношение на сътрудничеството с Интерпол, Мария Габриел заяви, че то е много добро. По думите ѝ, 91,92 на 100 от незаконното съдържание бива премахнато максимално бързо. Еврокомисарят заяви, че има предложение по време на Европредседателството да представи път на карта за спадане на цените на роуминга. По думите ѝ, утре ще бъде публикувана в официалния вестник на Европейския съюз нова инициатива за безплатен безжичен интернет на обществени места, а между 6 и 10 хиляди общини в цяла Европа ще могат да се възползват от това. Хиляди хора излязоха по улиците на каталунските градове Барселона, Тарагона, Жирона и Лейда в защита на задържаните министри. Те протестираха срещу задържането под стража на 8 членове на сваленото регионално правителство на Каталуния, предаде Associated Press. Испанска съдийка разпореди 8 членове на сваленото каталунско правителство да бъдат поставени временно под стража. Сред 8-те висши сепаратистки представители е заместникът на бившия каталунски лидер Карлес Пуждемон Уриел Жункерас. 9-ти висш каталунски представител Санти Вила, който подаде оставка от каталунското правителство преди на 27 октомври то да обяви едностранно независимост на Каталуния, също попада под действието на съдебно разпореждане. Но той ще бъде освободен под гаранция от 50 000 евро. Всички в затвора. Чувство за голяма несправедливост. Много тъжен ден за демокрацията. Написа в Туитъра Жаоме Алонсо Куевеляс, адвокат на Пуждемон и неговата Европейска демократична партия на Каталуния. Арестуваните политици отправиха призив чрез своите адвокати в социалните мрежи протестите да бъдат мирни и привържениците им да избягват каквито и да е било прояви на насилие, добавя Associated Press. Германските власти не знаят къде се намират около 30 000 чужденци с отказано убежище на територията на Федералната република и предписана депортация. Това съобщи вестник Билд. Изданието пише, че към декември 2016 година убежище е било отказано на 54 400 души, но 23 600 от тях са продължили да получават различни парични помощи от държавата в очакване на депортирането им. Към момента миграционните власти не знаят къде се намират останалите 30 800, се казва в статията. Германското министерство на вътрешните работи съобщи, че обясненията може да са няколко. Или някои мигранти продължават да се укриват на територията на Федералната република, или миграционната служба, която е осъществила депортацията, все още не е внесла данните в Централния регистър. Уважаеми зрители, на ваше разположение вече е седмичникът Атака. Какво може да прочетете на неговите страници? Съвсем накратко. Добруджа скочи на фирма на Сашо Дончев. Става въпрос за фирма на Сашо Дончев, която иска да прави сондажи за газ. Като сондажите за газ ще отроват златните български земи, кой твърди това, разбира се, местните. Собственикът на Овергаз Сашо Дончев е хвърлил око на житницата на България за добив на газ. За целта той е пуснал искане чрез фирмата Русгеком за 41 сондажа на дълбочина, забележете, от 2000 до 5600 метра за добив на газ от Добруджанския въглищен басейн. Местните, разбира се, се опасяват да не останат без вода и земя. Твърди се, че ще има и референдум по темата, дали да бъдат допускани фирмите на Дончев да дълбаят. Застрашени са почвата, въздухът, ландшафтът и, разбира се, животинските видове. В ОВОС доклада липсват данни за сегашното състояние на почвите, план за мониторинг, пропуснати са и очакваните вреди от въздействието на очакваните газове, вредни емисии, тежки метали, строителни, монтажни, транспортни и други дейности за периода от 35 години. За толкова се иска правото да се дълбае Добруджа, житницата на България.
В същото време лидерът на Атака Волен Сидеров твърди, трябва изцяло нова здравна система. Здравеопазването беше грешно построено още по времето на Иван Костов. Медицинските услуги не са търговия, твърди Волен Сидеров. По продължение на патриотите в същото време, родените в чужбина българчета ще имат бащино име. И пета страница, Сидеров в деня на народните будители. Сменете учебниците, най-важното е изкарано. Това, разбира се, е неговата реч, която предизвика много, много сериозни и силни добри отзиви от това, което виждам. Има десетки хиляди гледания в интернет тази реч по случай деня на народните будители. Децата трябва да учат вероучение в училищата и колко велика нация сме. И още няколко акцента. Българинът няма да се превърне в умпенизирано племе. До сега в нашите учебници по история е имало фатални изкривявания в българските училища да се говори за дух и душа. Домина Ворон Сидеров. Това са само акценти и много още теми може да прочетете на страниците на Атака. Вече на ваше разположение, цена 80 стотинки. Това са по-важните новини до този час. Вие останете с програмата на телевизия Алфа и с предаването на Жълтите павета, което започва след броени минути. От нас спокойна вечер. Спокойна вечер и хубави почивни дни.